Варна. Ние, децата пазители на земята, е новият образователен проект, по който Обединено детско заведение Приказка във Варна работи съвместно с още 5 европейски държави. Една от дейностите на проекта е да направи международна пътуваща изложба на екологична тема. Тя се откри вчера следобед в сградата на планетариума. Още за екологичното възпитание на децата чуете от разговора ми с Кремена Маринова, координатор на проекта и учител в детското заведение. Може би от 4-5 години вече по-сериозно започнахме да се занимаваме с тези международни образователни проекти. Регистрирахме се в портала eTwinning. Той е международен европейски портал за европейски образователни проекти. Участват деца от детски градини, средните училища. Какво правят децата по този проект? Идеята беше да научат повече за земята, как да се грижат за околната среда, да обичат животните, растенията, да се грижат за тях, на отговорност за опазване на околната среда, да се научат да бъдат в хармония с земята, чрез ежедневните дейности, да се чувстват силни, да променят нещата на земята. Кога започна работата по този проект? Проектът стартира септември месец, като Германия и България стартираха проекта. Междувременно се включиха още 4 държави. Това са Англия, Гърция, Полша и Литва. Идеите са много. Поредната дейност на проекта е направата на тази международна пътуваща изложба, която е изложена в обсерваторията на град Варна. Първото излагане е в България, след това в Гърция, Литва, Германия. И така ще обиколи всички 6 държави. Картините са много разнообразни. Това, което пресъздават, е тяхното усещане как да опазят света, водата, чрез игрите си, чрез всички дейности и занимания в детската градина, защото ние учим за въздуха, отделно за водата. Научиха се как да използват природните материали, битовите отпадъци, разделното събиране на отпадъците и всичко по екология. Какво нарисуваха вашите деца? Нашите деца са много атрактивни в рисунките си. Децата рисуваха с предимно водни бои, акварели, с пръсти. Понеже сме на Черно море, рисуваха опазването на водата, пясъка, плажа, парковете, детската градина, всичко, което е близко до живота на децата. Тази рисунка тук е как да опазя моята рекичка. Имахме почистване на парка. Велислава пресъздаде как да почистим парка, как трябва да се грижиме и да не сваляме отпадъците. А Бела нарисува как да опазим Черно море. Била е на Черно море, на плаж, където се изцапала крачетата с нещо черно, което тя каза, и това го пресъздаде в рисунката си. Как ще продължи проектът? Ние имаме направа на календар също с екологични рисунки. Той е дигитален, който го принтирахме, и на хартиен носител го имаме календара за 2013 година. Следващата дейност е всяка държава ще се изработи картина с отпадъчни материали. Изработване на музикални инструменти също от отпадъчни материали. Това са дейности, които са достъпни за деца от 4, 5, 6 годишна възраст и са близки до тяхното ежедневие. Ние вземаме идеи от партньорите на нас, публикуваме снимки в блога. Вие лично смятате ли, че това екологично възпитание в тази възраст ще даде своите последствия по-нататък? Да, разбира се, децата чрез рисунки и игри научават за света нещата и това все някъде остава в съзнанието на едно детенце, какво е научило, и да се надяваме, че като големи това нещо ще има резултат за бъдещите поколения.